Рени, разкажи един виж. Там искам да ми видите водата, с която ще пия. Това е лед. Само лед. Лино, как очакваш да пием лед? Не знам много както да. Ще се стопи да. Рени, разкажи виж. Рени. Значи, едно момченце идва само да отговаря, нали? Момченце чете по баща си, но тати искам да се скъпа тебе, той му казва да искам да ще сте тогава. На този ден момченцето носи шестите на баща си, нали влизат в къпета ало. Обаче момченцето поглежда от къпета надолу, пита баща си какво е това. И баща му вика Мечо, тате, Мечо. Вечерта ляга се, обаче момченцето не може да спи и моли баща си да се поздява малко с Мечо, докато му се заспи. Баща му казал, няма проблем, нали, само вие да ми прекаляваш. Играл с момченцето, на сутринта бащата се събужда в болницата, вижда само сина си до него и се чуди какво става, моля да го вечерта. Тъпо, момченцето вика, ами тати с нощи играх с Мечо, обаче той ми се разпреди, взима да пие, аз му отрязам главата. Сега слушайте мен. Значи, бургазли са видяли на варненци, че си имат делфинариум и решили да направят крокодилариум. И направили го, нали, там, на първото шоу, на откриването. Нали, той дресьора прави коронния номер. Прави го, нали, и си слага хуя в устата на крокодила и го удря с една пръчка отгоре. Защо не гледаш там? И го удря с една пръчка отгоре и всички наляхват цяло там, че нали, му е такова една работа. Обаче той отваря устата на крокодила, всичко си е на място. Нали, той казва, нали, сега кой от публиката иска да пробва и всички се ослушват и се оглеждат, никой не иска. И само една блондинка вдига ръка и казва, еми аз искам да пробвам, ако може обаче да ме удръж с пръчката. Той не го направи. Всичко много по-добре. Добре, как ти е?